не. По-смело и първена. Дека търси топката. Черно. Боре, боре!
trgni Kiko, zap, Kiko, trgni Kiko. Bravo, daj, daj. Daj sa strej! Koliko vremena ste? Koliko vremena ste? Što je 17 minuta? No. Браво, браво! Хайде сега, Кико, обръщай се пред тебе! Виж го! Кико, виж тук зад гърба ти има човек. Боре, ти си! Денис центъра! Ай, братар! Да, влизаш ли? Не. Значи ти си трябва. Давай си я, давай си я! Идва! Пас! Крити му да е! Дай! Оп, изпирай! А, бъде, по земя! Няма нищо. Хоп! Два червени, ти един само майна. Сам си, бързай. Пак. Дай се! Молиш колешко. Пак,
Ajde što ga skaraš. Ajde Bore. Bore, ti udar. Bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Guf. Bravo Bore, ajde stoj. Hoće koliko vremena? 20 minuta. Ajde, davaj, raj. 14 minuta. Bore, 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 bore. 20 bore. Bore, fezi. 14, 14. Bore, fezi me. Brdi, ajde brzo, brzo. Jolo, jolo, brzo. Jolo, bjaga s njegov. Bore, rekirče, bore, ko tam? Bore, levo, bore, levo. Pitam, pitam. Paska, vidjak. Ajde se, dospota, dospota. Ajde, bore. Ajde, ajde, ajde. Ja pospele smjena. Daj malo kuća. Evo, tamne. Da? Sukanim. A, to treba se skače. Da, ve, od butilките, там отдолу. Казах ги, Еспра. Ова е точно на линията на център. Стига. Точно тук излеза. Боре. Чак, чак, чак. Как го се чува? Не се намира да ни правиш. Чак, какво правиш, бе? Добре, ти замахваш и му удръш. Дай, не се пя лъвче. Ама не, ти... Дайте му един черен картон вече, мани. Ай, ай, по сериозно. Снимай там, Коста. По сериозно, ай. Последен стап. Петро! Ето! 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 Дясно е там, дясно е там! Как са из... Него! Мене ти, ще сте замахна. Да, да. Браво, браво, Торе! Аут! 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 Щом се приглушите, аут! Дама! Боже! Хоп! Снимаш? Опа! Ей, задня! Ей, зад! Ко се? Боре, сам, сам! Два! Бориш, бое! Удар! Удар! Бое, Фатима, това спорите за видението, бра! Няма, бре, бре, бре! Тихо! Дори, бе, бе! Дайте, дайте, дайте! Ей, топ, дайте! Ай, брат, виго се, виго! Ви! Ай, смах! Сам, стримай, стримай! Ajde! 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 Вратаре, нарочно ли го направи сега това, приятел? Ей, ще идут много продължение. Камера е някакъв човек. Нашко! Назад, но! Братарче! Ей, ромай, ромай! А, така, оглеждай се, оглеждай се! Сам! Ей, бари, ей, бари! Ей, бари! Връщай! Стой! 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 Стой!
Дайте повече горка на бойките, бе! Работи, давай сами! Спокойно е. Кой е? Най-добър два. Първам да му е дам така. Не, имам и толкова, би просто. Добър, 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 Дай, Денис! Идва, идва! Бия, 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 бия! Дай, вече, айде! Бре, вари! Дай, че! Бълно човек, бълно по-бързо! Аз съм, аз съм! Дай, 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 дай! Дай, дай, дай! Значи, значи! Добре, но това! Не така, не така! Ще удариш нашу! Ще удариш нашу! Един зад, един зад! Чета, не така, не се няма парите. Дай да направим рост. Дай да направим рост. Гей, дай са топ. Марто. Тук има къде. Аз съм тук, сега е топ. Начи, начи, аз. До тебе вече не може. Айде, помоча, бали си къде? Балун. А те? Първия. Събираме. Дама си отзад, какво прави? Внимай, попе. Идол, дясно, идол. Зелено си стегни. Стегна. Ни гешта, али? Бачи, принца. Добре, дидо. Тя дам за това. Айде. Това ти мая да цяма си тук. Божо. Мерци, мерци, устрани на зона. Дале. Те говете от тежа. Кой сма е? А? Стоят? Кой не знае. Кой излез? Кой излез? Кой излез ляво? Кой излез ляво? Вали, ви, ви! Али, добър ста. Трябва се преди ляво. Пойма. Зелено, тъч. Дай само да дай, още малко става, дай така. Вали, по-близо трябва да с него, Кико. Кико.
Лепо, лепо. Дай му, дай му, проф, дай му. Дай, не, не, не. Дай, дай. Браво, пеци. Няма ли? Няма нищо, връщай се, връщай се. Браво, зер. Добре. Добре, трима сте. Ето, си? Е, това е. Виж, виж. Не, аз мисля трима, брат. Не, не, слушай, няма нищо. Аз само се бутам. Коце, айде, на гърби са, айде. На гърби са. Идва един. Идем стари един гол. Да върви. Днеска сме като ниво скареш. Ние два ще побеждам по някакъв дълго. Моето срева не си ние. Айде, накрая, накрая, да. Накрая, докато са... Корай, време, бърт! Горе, много, чета, три ме спиши. Браво, бе! Горе, почин, фасто, ява сега тя. Айде, би, би, би! Идва, идва, идва! Връщай, връщай, Дидо, Дидо! Центъра! Идва, идва! Браво! Браво! Пак си кико, кико! Кико, кико! Да, чай! Да! Дай! Браво, браво, браво! Хайде, хайде, хайде! Само трябва 9 там, е! Добре, памчета! Трима! Удар! Браво! Чай, чай, изиграй, да. Имаш! Черно! Черно! Чи ми дейва? Черно! Борто, борто! Дай ви аз другите от тук. Къща е? Къща е, борто! Вади! Вадиш, бър! Вади, вади! Добре! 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 Игра, Вантос! Дайте го, давай, да! Много лесно! Бас, бас! Остане, бас! Айде, браво! Остане, бас! Браво! Бори сте, боре! Борите, боре! Да, да, да! Да, бас, там! Иска страта, яко, страта! Борка, борка, боре! Браво! Добре! Добре, бе! Е, сега, също ми е пък стои. Хората, е! Да се дама, ако не иска. Добре! Тико! Братя, братя, братя! Какво правиш, мое? Пак се дума, върни му. Айде, наяк! Може! Мас! Дай го, айде! Кара! Айде! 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 Айде!